Къде и как ще ни вакцинират срещу коронавирус? Тези, които са преболедували, могат да се вакцинират и това по никакъв начин не е опасно за тях и тяхното здраве, както и хората, които биха могли да са положителни. А в Европа все повече затягат мерките заради вируса. По-скъп или по-евтин е животът ни през ноември, според националната статистика. След загубата от Антони Джошуа, брат Пулев не мисли за отказване от професионалния бокс. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Първият мобилен пункт за имунизация срещу COVID-19 вече е готов в столицата. Очаква се в Европейския съюз ваксината да бъде одобрена след по-малко от седмица на 21 декември. До тогава в Европа все повече се засилват ограниченията, а у нас лекари и ресторантьори в задочен спор да се отпуснат ли мерките преди празниците. Следват подробностите. Първият в България изнесен център за имунизация срещу коронавирус е готов. Той е в София и ще работи по 14 часа на ден. В кабинетите ще дежурят медици от столичната здравна инспекция и общинското здравеопазване. Как ще бъде организирана вакцинацията? Вижте в репортажа на Алеша Шаламанов и оператора Наталия Накиева. Първият изнесен център за имунизация е разположен пред столичната здравна инспекция. На входа са монтирани табла, които ще показват информация за ваксината. Палатката е място за регистрация и изчакване, а ваксината ще се поставя в три фургона с общо 6 кабинета. Ще стартираме с стоматолози, фармацевти, помощник фармацевти, общо практикуващи лекари, лекари на свободна практика. Ваксината ще се поставя след преглед. Процедурата ще отнема около 20 минути. По един фургон има два пункта, които работят от 6.30 до 20.30 на две смени. Това поема 84 пациента. При необходимост в София ще бъдат разкрити още два изнесени центъра за имунизация. Ние сме готови, включително ако се наложи и в ДКЦ-тата да се организират. Вече го направихме веднъж чисто организационно с COVID-зоните. Ако се наложи, изнесени центрове ще бъдат разкрити и в други градове на страната. Здравният министър очаква повече работещи на първа линия да поискат да се вакцинират. В момента те са около 33%. В някои лечебни заведения в страната продължават лекари, сестри и санитари да подават информация, че желаят да се вакцинират, така че цифрата предстои да бъде променена. Работим по създаването на форма за информирано съгласие за всички български пациенти. В София около 40% от персонала на общинските болници е готов да се вакцинира срещу COVID-19. 7 лечебни заведения в столицата са заявили желание да разкрият кабинети за имунизация на служителите си. Всичко най-важно по темата за ваксините можете да откриете на нашия сайт bntnews.bg. Там ще можете да питате за всичко, което ви интересува за предстоящото вакциниране срещу COVID-19. Отговори ще получите от водещи специалисти в областта. Иначе и днес данните остават без особена промяна. От вчера още 2095 души са носители на коронавируса. Броят на хоспитализираните е 7045. В интензивни отделения са 580 души. Статистиката дава категоричен аргумент на лекарското съсловие, че антиковид мерките не бива да се облекчават след 21 декември. Управителят на здравната каса, професор Петко Салчев, предложи рестрикциите да продължат и седмица след новогодишните празници. Мерките бяха част от темите, които обсъждаха премиерът, здравния министър, Лекарския съюз и Здравната каса. От Българския лекарски съюз настояват мерките да не се облекчават преди празниците. Не наблюдаваме всъщност намаляване на броя на заболелите в болничните лечебни заведения, както и такива в интензивните отделения. За нас всякакво отхлабване на тези досега приложени мерки би било рисковано за здравната система веднага след новогодишните празници да изпаднем в още по-тежка ситуация.
Темпът на запълване на болничните легла и особено тези в интензивните отделения трябва да се задържи, каза още доктор Маджаров. Лавината, заливаща болниците, намалява, смята той, но трябва да се стиснат зъби и по Коледа да сме в тесен кръг със семействата си. И докато председателят на Лекарския съюз не се ангажира колко време трябва да продължат мерките, това направи професор Салчев. Подкрепям това, което министърът предлага за удължаване на мерките, а ако питате професионалното ми мнение, е минимум една седмица след новогодишните празници, защото тогава съвпадат и други празници и да не натоварваме системата. Ще чуваме в пълнота гласа на професионалистите, на нашите колеги, които изказват професионалните си мнения, както за мерките, така и за управлението на кризата. И ви обещавам, че няма да се ръководим от емоции при вземането на решенията. От 1 ноември с задна дата и медицинските сестри, които работят при общо практикуващите лекари, да получават по 360 лева месечно, поисках още от Българския лекарски съюз. Тези мерки да продължат до края на епидемичната обстановка. Предложението за възнагражденията от 360 лева бруто на месец на професионалистите по здравни грижи ще бъде входирано от представителите на държавата в лицето на госпожа Начева и аз разчитам и вярвам, че надзорния съвет, членовете на надзорния съвет ще подкрепят решението, което беше взето днес. Българският лекарски съюз подкрепя решението антигенните тестове максимално бързо да се приравнят към PCR тестовете. В понеделник се очаква да бъде издадена заповедта за това. Ще има представител на извънболничната помощ в Националния оперативен щаб и друго решение от днес. От Българския лекарски съюз казаха, че продължават да работят заедно с Министерството на здравеопазването и Националната здравноосигурителна каса, като до края на годината трябва да се подпишат рамковия договор и анекса. В същото време от Сдружението на заведенията в България призоваха за незабавно отваряне на всички затворени бизнеси. Според тях затварянето на заведенията не е довело до намаляване на броя на заразените. Те обявиха взетите мерки за неефективни, грешни и дискриминационни, защото забранявали само на отделни бизнеси да работят. Собствениците на заведения поискаха още да знаят при какви условия техните клиенти ще могат да посрещат нова година. На този фон бе регистрирано още едно огнище на коронавирус в дома за възраст хора с умствена изостаналост в село Русокастро край град Камено. Половината от потребителите там са с положителна проба за вируса, а за персонала оборудван полеви лагер, където ще бъде изолиран. Сега с повече подробности включваме колегата Давид Сокнаров. Здравей към теб! Добър вечер. Това са фургоните, където ще бъде карантиниран персоналът на дома в Русокастро. Преди малко пристигнаха последните два фургона и така бройката им стана общо 6. Те са оборудвани с легла, с уреди за отопление, както и с мебели от първа необходимост. А за най-подходящо място за този полеви лагер е избран дворът на детската градина в селото, която в момента не работи, в нея няма деца, ще бъде използван нейният санитарен възел. Разбира се, след това ще бъде щателно дезинфекцирана цялата сграда. А иначе, общо 68 души са дали положителна проба за COVID-19 в дома. Подробностите вижте в репортажа. От петък домът за възрастни хора с умствена изостаналост в село Русокастро е поставен под изолация заради установените 68 души с положителна проба за COVID-19. Капацитетът му е 130 души, 17 от заразените са служители, а един от тях е починал. Този смъртен случай е, за съжаление, на човек от персонала, мой служител. Той бе на втори на работа нощна смяна. След това трябваше да дойде на 8, но не се е почувствал добре. Установена е положителна проба и по този случай се направиха за четвърти път проби на цялата институция и тогава се установи, че имаме вече, за съжаление, и ние положителни проби. За да спре разпространението на вируса, в двора на детската градина в Русокастро е изграден полеви лагер, където заразеният персонал ще бъде карантиниран след като приключи смяната си. Тези наши служители ще бъдат изведени от мястото, където се обслужват
момчетата ни, потребителите, и ще бъдат просто изолация от самите семейства. Ще има определени дни, колко дни ще бъдат в тези спални помещения. Всеки е притеснен. Обаче, ако всичко е наред, ако се вземат съответните предпазни мерки, няма нищо страшно. Йордан е с положителен тест за коронавирус. Продължава да работи в дома. Отговаря за дезинфекцията. Категоричен е, че няма да се прибере при близките си. От тук не мърна. Или лагера, и тук да. Как се чувствате? Добре съм, нищо ми. Просто да на по-лека форма да минем. Не? Тази вечер общо 12 служители ще пренощуват в полевия лагер и ще се редуват с колегите си, които са на смяна. От всички заразени 68 души в дома, само един към момента има висока температура. Той е под постоянно медицинско наблюдение. Всички останали са в добро състояние. Давид Сукнаров за ново огнище на коронавирус в социален дом. Очаква се европейският регулатор за лекарствата да одобри ваксината на Pfizer и BioNTech на 21 декември. Това теоретично означава, че вакцинацията в Европейския съюз може да започне след по-малко от седмица. Въпреки това на стария континент продължават да затягат мерките. Нидерландия влиза в строга карантина. Франция въвежда вечерен час. Подробностите от Емилия Запартова. От днес Франция отменя частичното затваряне, но остават приложени строги мерки заради бързото разпространение на заразата. В сила влезе вечерен час от 20 до 6 сутринта. Той ще бъде отменен на бъдни вечер, но не и на нова година. Театри, кина, ресторанти и барове остават затворени. Ски курортите също. Премиерът на Нидерландия Марк Рюте заяви, че страната влиза в строга карантина за 5 седмици, от днес до 19 януари. Магазини с несъществени стоки, фризьорски салони и кина затвориха врати. От утре ще ги последват училищата. Гражданите са призовани да се въздържат от пътувания в чужбина до средата на март. Коронавирусът се разпространява по-бързо, отколкото смятахме миналата седмица, и затова Нидерландия влиза в карантина най-малко 5 седмици. Нидерландия затваря. Това означава, че затваряме всички места, където хората се събират на групи, с малки изключения. Ограниченията ще се разхлабят за 3 дни около Коледа. Тогава домакинствата ще имат възможност да канят трима, а не двама гости, без да се броят децата под 13 години. Коледната елха в центъра на Атина грейна без церемония, музика и песни. Гърция е в карантина до 7 януари, а американският кинорежисьор Оливър Стоун съобщи, че преди няколко дни се е вакцинирал с руска ваксина. И още новини от деня. Прокуратурата даде изцяло отрицателно становище за предложението на управляващите за създаване на нова фигура на прокурор, който да разследва главния прокурор. Според държавното обвинение липсва каквато и да било необходимост от конституирането на подобна нова длъжност, тъй като и законът, и Конституцията вече са предвидили механизъм за разследване на главния прокурор, ако има данни за извършен от него престъпление. От прокуратурата се позовават и на наскоро постановеното от Конституционния съд на решение, според което всеки прокурор в държавата има компетентност и може независимо да проведе разследване на главния прокурор, като в случая правомощията на последния за надзор, за законност и методическо ръководство не се отнася до хипотезата, в която самият обвинител номер едно е заподозрян в престъпление. По тази причина и от обвинението отказват да вземат отношение по конкретните идеи на ГЕРБ и Обединени патриоти за промени в НПК. Според данни на Националния статистически институт, през ноември цените на стоките и услугите поскъпват незначително с 0,1%, а спрямо същия месец на миналата година инфлацията е 0,4%. Увеличение се наблюдава при хранителните продукти и безалкохолните напитки с 0,2%. За сметка на това пък, цените на облеклото и обувките поевтиняват с 1%. Според националната статистика, има спад на цените и при автомобилните застраховки. При тях намалението е с 2,1%. И още данни. През ноември е отчетена най-ниската безработица след края на извънредното положение на 13 май, съобщи Агенцията по заетостта. Безработицата към ноември е 6,7%, което е с 0,2% пункта по-малко в сравнение с октомври и с 0,9% повече спрямо година по-рано. Регистрираните безработни в бюрата по труда са 218 840, което е с 9069 души по-малко, отколкото през октомври.
Спрямо година по-рано обаче, безработните са с 29 366 души повече. През ноември работа са успели да си намерят 17 343-ма. Най-много са се влели в преработващата промишленост, търговията, хотелиерството и ресторантьорството, държавното управление и строителството. По схемата заетост за теб, която стартира като антикризисна мярка през юли, работа са намерили 6804 души. Протест на таксиметрови шофьори настояват за увеличаване на тарифите, отпадане на патентния данък и премахване на апликациите, които предлагат транспортни услуги без да са регулирани. Шофьорите се оплакаха, че тарифите в бранша не са увеличавани от 10 години, а оборотите им драстично са намалели заради коронавирус пандемията. Повече от Карина Караниотова. Не всички таксиметрови шофьори се включиха в протеста. Причината за разединението е, че част от шофьорите изчакват окончателните промени по наредба 34, която ще регулира таксиметровия превоз. Според организаторите на протеста обаче, синдикатите не ги подкрепят, защото са обвързани с властта. Много от тях са на държавна хранилка, затова са и разграничават от нас. Защото ние сме реалния бранш, който го виждате тук. В наредба 34 така или иначе е заложено двойно или тройно увеличение на първоначалната такса. За самите тарифи от общината обясниха, че са приети минимални и максимални цени, като минималната дневна е 77 стотинки, нощната 88, а таванът е лефи 30 за километър дневна и лефи 60 за нощна. Всеки таксиметров оператор може да прецени каква цена да сложи. Не мисля, че е много удачно от друга страна, столична община, по служебен път, така да се каже, да възприема за гражданите на София да повишава цените за таксиметров превоз на пътници. Относно искането за отпадане на патентния данък, той веднъж беше намален от 850 на 300 лева, като това е минималния позволен от закона. Такситата настояват държавата да вземе мерки и за незаконните апликации, които им създават нелоялна конкуренция. Ако те не изпълнят нашите искания или част от нашите искания за нормален живот, за нормална работа и други, ще блокираме София. Тотално. И няма да може да мръне никой никъде. Таксиметровите шофьори обясниха, че оцеляват трудно, защото преди пандемията са имали оборот около 100 лева на ден, а сега той е паднал на 30. Поглед към света. Президентът на Русия Владимир Путин поздрави Джо Байден с изборната му победа и му пожела успех. Путин подчерта, че е готов на контакти и взаимодействие с новоизбрани американски държавен глава. Междувременно електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, а действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. В тази битка за душата на Америка наделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. В аудиозапис джихадистката групировка Боко Харам пое отговорност за отвличането на над 300 ученици от училище за момчета в Нигерия. Най-малко 333 младежи са в неизвестност след нападението на училището им. В ход е военна операция от страна на нигерийското правителство. Името на организацията на джихадистите означава западното образование забранено. Обикновено действат в североизтока на Нигерия. През 2014 Боко Харам отвлече 276 момичета и предизвика гняв и възмущения в целия свят. Някои бяха освободени, но се смята, че има и загинали деца. Или ние продължаваме емисията с една трогателна история. Третокласник от София споделил в час, че почти не вижда баща си, който е лекар в COVID-отделение на Александровска болница. Разказът му, разбира се, развълнувал с учениците му и те днес поднесоха подаръци, коледни картички на медиците, където работи бащата на техния съученик. Зоя Велинова разказва още. Преди аз го виждам много по-рядко, около един ден на седмица или някой път по два. Това е споделил и в клас 10-годишният Сашо, когато децата обсъждали взаимоотношението у дома. Расте в семейство на лекари, гордее се с баща си, но силно се надява един ден да прекарват повече време заедно. Иначе аз съм щастлив, че лекува болните от вируса. Аз съм написал в картичката болните да оздравяват, а лекарите и сестрите да ги лекуват добре. На всички ни стана тъжно, че той го вижда много рядко.
и решихме просто да направим тази инициатива. Лекари и сестри от COVID-отделението в Александровска болница бяха трогнати от жеста на внимание, с който ученици и учители показаха, че ги подкрепят в борбата с заразата. Сред лекарите беше и бащата на Сашо. Не знаех, че толкова му липсвам и че са организирали децата такъв жест, мил жест към колегите. Реално погледнато в седмицата, колко време сте си вкъщи? Миналата седмица два пъти съм си спал вкъщи. Дежурства са продължителни. Ситуацията е тежка, като по-голям ангажимент, като време, което трябва да прекараме в болниците. С дрънкането на ключовете с тези звънчета да се върне татко за Коледа през вратата, дядо Коледа през комина. И да се пазиме всичките. Благодарете на тези нашите колеги. Те направиха всичко. Коледните картички и подаръците за медиците децата са закупили от Сдружението на майки на деца с увреждания, за да помогнат и на тях. Безспорно ни очаква особена Коледа, но директно от Лапландия дядо Коледа увери деца и техните родители, че подготовката за Рождество е в пълен ход, въпреки пандемията. Той не забрави да призове за спазване на мерки и социална дистанция. Полярният кръг в Северна Финландия. Тук, в Руваниеми, Лапландия, живее дядо Коледа и подготвя подаръците за светлия празник. По това време на годината обикновено е пълно с хора, но сега посетителите са малко, а добрият старец ги поздравява зад плексигласова преграда. Скоро му предстои да тръгне на ежегодната си световна обиколка на шейната с северни елени. Здравейте всички! Някои деца се тревожат за настъпващата Коледа заради особената обстановка в света. Мога да ви кажа, че тук на полярния кръг подготовката върви изключително добре. Всички обаче трябва да бъдем мили и добри и да спазваме предписанията и социална дистанция. Можем да намерим нови начини да бъдем в контакт с нашите приятели, роднини и любими хора, така че бъдете добри един към друг. Коледа идва скоро. Разликата в сравнение с миналата година е видима и за посетителите. Бяхме тук веднъж, когато детето беше малко, но беше много по-оживено, с много повече опашки. Междувременно служителите в пощенския клон в селището на дядо Коледа продължава да получават писма от деца по цял свят. Много от тях са от семейства, които тази година не могат лично да предадат желанията си на добрия старец. За съжаление се разделяме с тъжна новина. Напусна ни бивш дългогодишен колега Никола Стефанов. Той ще стане част от историята на БНТ с приноса си в създаването на Златния фонд на БНТ, иновативните за времето си директни телевизионни мостове, основаването на регионалните телевизионни центрове и други структурни звена, върху които и до днес се основава програмната схема на БНТ. Поклон пред паметта му. След секунди започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!